Здравей, България! Започва седмицата, в която ще свърши кампанията, така че с нашите гости казвам добро утро на журналиста Стояна Георгиева, както и на политолога Стойчо Стойчев. Ще коментираме всичко важно, което се вижда на финала на тази кампания, възможностите за правителство след изборите, опасенията, че масово се купуват гласове, ще се купуват гласове, които се превърнаха в акцент в тази кампания. И всичко, което е свързано с фигурата на Делян Пеевски, който все повече става онзи фактор, който няма как да бъде заобикален като тема, дори и на някого много да му се иска това. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Като че ли пак след изборите ще е сложната ситуация. Кажете ми дали виждате някакъв изход. Съпоставям две изказвания. Едното е от вчера на Борисов във Видин. Абсолютно категоричен, че ГЕРБ-СДС ще подкрепят правителство само с първия мандат. И ако такова правителство не се получи, в друга формула с втори или с трети, няма да участват. Връщам лентата малко назад и в това студио на 27 септември Асен Василев казва, ние правителство с първия мандат няма да подкрепим, визирайки ГЕРБ. Това означава ли по-голяма вероятност всъщност за нови избори, преди да сме дочакали резултата и гласуването на тези? Според мен това е просто говорене, което така малко или много надъхва избирателите преди изборите, тъй като цялата кампания върви доста добронамерено, не само по мои оценки, но по оценки на почти всички наблюдатели, което така издава някакъв вид желание от Продължаваме промяната и от ГЕРБ да направят някакъв опит да съставят правителство. Разбира се, преди самата кампания всеки прилага тактика и стратегия как да преди финалната, както се казва, права да напомпа малко силите. Така че за мен това е просто опит да се мобилизират твърди ядра преди самите избори. А не реално намерение. А не реално намерение, разбира се, защото ако имаше реално намерение да изпазват във връжда от сега, щяха да много по-остра кампания да водят едни срещу други и от ГЕРБ, и от Продължаваме промяната. Съгласна ли сте, госпожо Георгиева, или има вероятност да се спънат още на първото стъпало? Да. Кой какъв да бъде профила на премиера, защото разминаването тук е огромно. Борисов е абсолютно категоричен, че това нещо с равно отдалечения премиер няма как да се случи. Аз мисля, че такива предварително поставени червени линии, преди да се видят резултатите и преди да започнат някакви разговори по политики, по някакви конкретни това какво е нужно на страната и какво партиите са сложили в програмите си. Тези програми и настоявания са ясни. Например, Продължаваме промяната, Демократична България за реформата на регулаторите, за Висшия съдебен съвет и еврозона. Ради са други неща, които са... Това са всъщност червените линии. Според мен въпроса за защо Борисов толкова настоява премиера да бъде ярка политическа фигура, все пак вероятно на този все по-стопяващ се негов електорат да покаже, че те са първи, че все още са силни, че нещо значат. Обаче след изборите някой ще трябва да отстъпи. Или ГЕРБ, или Продължаваме промяната. Да, най-вероятно всички ще трябва по нещо да отстъпят, ако въобще се тръгне да се прави такова мнозинство. И ако предположим, че тръгне да се прави такова мнозинство, е въпросът кой ще е третия. Защото ако влязат при повече партии в Народното събрание, да видим какво ще е разпределението на гласовете, първите две политически сили, да, може би ще се окажа близо до мнозинство 120, но може някой... и да не стигне. Според вас, кои са онези възможни отстъпки, които могат да бъдат приети за допустим компромис и от самите участници в една такава нова коалиция и да са приемливи за обществото? И кой от какво ще трябва да отстъпи? Кой е най-трудният пункт на отстъпление при ГЕРБ и при ППДБ? Ами, ако... сега...
ако има една персона, която и символно, и буквално представлява завладяната държава, това е фигурата на Делян Пеевски. Така че мисля, че за продължаваме промяната Демократична България, това ще бъде ултимативното условие за такива политики и такива гаранции. Да не в официална коалиция. Не само в официална коалиция, но и точно какво се прави с служби, с регулатори, с Висш съдебен съвет. Mm-hmm. Смисъл, виждаме, че един човек натиска всички бутони. Това ще е условието. А от другата страна? Така предполагам, поне такова очакването на техните избиратели. И най-вероятно за някакви по-прилични фигури, като участници в някакво правителство, които да не са хора, които са известни, че същата тази персона им дърпа конците. От другата страна, от страна на ГЕРБ, аз мисля, че те ще настояват най-вероятно за някакви ключови ресори, които са свързани с разпределение на ресурси от Европейския съюз. Господин Стойчев? Аз трудно мога да се представя, че Борисов ще се запъне и ще каже, не, Пеевски трябва да е в правителството, за да има кабинет. Дали си давате сметка, че в момента ситуацията е такава, че като никой не иска просто официално да се свърза с него. И ако изобщо се стигне до такива разговори, каквато и да бъде подкрепата от страна на движението господин Пеевски, тя никога няма да бъде формализирана. А неофициално? Възможно ли е да има прекъсване? Неофициално? Това не е ли по-трудното всички... всъщност? Никой не може да го спре да гласува за един кабинет и да го подкрепя. Въпросът е вече този, който се ангажира с това мнозинство в парламента, дали ще се ангажира да излъчва кабинет и да води управление при положение, че няма твърдо мнозинство, на което да разчита и ще трябва да разчита на някой друг. Въпросът е, че тази проблемна, казвате, подкрепа не е всъщност проблем за ГЕРБ да изпълни това условие, така ли? Разбира се. А обратното условие какво ще бъде и доколко ще може да се преглътне пък от ППДБ? Аз не виждам какво обратно условие биха могли да поставят, което да бъде неизпълнимо. Uh-huh. За премиера даваха и продължават да имат изискване. Сега, премиерът, колкото и да се обяснява, че трябва да бъде равно отдалечен или пък политическо лице, в крайна сметка се говори за премиер. Това е изключително голям напредък. Това означава, че тези хора имат намерение за общо управление и сега се чудят кой просто да управлява или някакъв разговор има около това. Кой трябва да му произнесе? Няма да бъде нито равно отдалечен, нито ще бъде политическо лице. Ще бъде равно приближен, ако щете, не политическо лице. Гледам на предизборните срещи, че се обръщат към лидера на ГЕРБ с господин премиер. Но това казвате за тонус в предизборната кампания, така ли? Сигурно и на предизборни кампании, на Има такъв народ, се обръща към Слави Трифонов като господин премиер. Ако той ходи на предизборника прояви. Видях, между другото, че Атанас Пеканов е отрекал в едно интервю, казва, никой не се занимава с... Защото му въртях името. За Николай Младенов чух. Време ли е да си задаваме въпроса наистина конкретно, кои са фигурите, които могат да бъдат приемливи и логични, за да се получи подкрепа не просто от една парламентарна група и да се похаби поредния човек? Да. Отдавна се задава този въпрос и като че ли се върви към това, което в цяла Европа се прави в такива ситуации, когато има подобен конфликт. Избира се човек, който да е еднакво приемлив за всички. Обикновено това са университетски преподаватели на така извън активна вече възраст. Да кажем след 55-60 години, дори след 65 години, за да може те да нямат пред себе си претенции да правят първа политическа кариера, което да ги вкара в някакъв вид полемики. Допускате ли, че след изборите е възможно Борисов да направи крачка назад и да каже, добре, нека премиера да не бъде ярко политическо лице, а пък министри, които са партийци и експерти, да влязат в правителството? Той ще каже, окей, добре, аз правя компромис в името на общо управление на стабилността на държавата и няма да каже, искам тук да има партийци в кабинета.
ГЕРБ показаха през последните години, че могат да извадят достатъчно хора с биография и с име, и то не свързани с тях чисто политически и биографично, за да се вкарат в такава ситуация в момента, да, както се казва, да попаднат под ударите на някакъв вид недоволство или на упреци, че видите ли, използват ситуацията, за да вкарат чисто политически лица в кабинет. Ще се стигне ли всъщност до там или избързахме много за това условие, неприемливата фигура? Да, нищо чудно да сме избързали много. Нищо чудно да сме избързали много, защото все пак според мен, дори Борисов да не доведе със себе си Пеевски на масата на преговорите, винаги ще се разбере дали това е дали така, той е човека, който диктува преговорите. Така че... ППДБ имат ли избор да откажат или ако има такова, да, имат, ако има такова влияние, ще се направят, че не довиждат? Аз не знам те какво ще направят, но все пак аз мисля, те така или иначе не знам дали ще се възстановят от тази загуба, която претърпяха след сглобката. Това е достатъчно ясен сигнал от техните избиратели. Една голяма част от тях биха предпочели те да останат в опозиция и да си се сформира там едно правителство между самишлединци, между клептократичните партии и ако щат, нали, да си канят и путинистите с тях. Това не е възможно. Защо да не е възможно? Защо да не е възможно, като се има предвид, че колко пъти Борисов е казал, той дори е казал, че Възраждане не са проруска партия. Много често Възраждане гласува там в разни такива тематични коалиции с ГЕРБ и за хартиена бюлетина или какво ли беше. А сега в сегашния момент допускате ли го? Възможно ли е наистина правителство без Продължаваме промяната, ГЕРБ плюс всички теоретично, останали? Теоретично е възможно. Имиджово Борисов не иска такова правителство, защото това вече означава, че окончателно окончателно признава ето аз съм с Бески. От друга страна, цяла кампания обещава, че този път ще направи наистина всичко възможно, за да има правителство. Това може ли да бъде аргумент? Като ще направи всичко възможно, тогава предварително не се хвърлят и такива условия, политически премиер, това с първия мандат, не с втория. Нека да видим, нека да излязат там всички, да, нали, кой какви карти ще извади на масата. Защото сега в края на краищата той ще каже, ние сме първи, имаме еди колко си процента преднина. Вторите ще кажат, ами да, първи си, ами айде тогава, давай, направи нещо. Той няма да може. След юнските избори, нали, искаше какво там, дайте ми 80 депутати или колко. Според вас в момента на къде върват нещата, колко ще има? Господин Стойчев, има ли всъщност друга формула възможна и то геополитически толкова скандална, колкото Стоян Георгиева допуска? Тя е малко възможна тази формула. По редица причини, всъщност много е трудно да се състави мнозинство в следващия парламент по сегашните прогнози от партии без участието или на Продължаваме промяната, или на ГЕРБ. Най-вероятният вариант е те да бъдат ядрото на такова мнозинство. И затова, според мен... Не вярвате друга такава комбинация? Не вярвам да има така друга комбинация. Те го осъзнават самите те това. И в момента по-важният въпрос е всъщност кой ще бъде третия или дори кои ще бъдат трети и четвърти. Защо това е ами защото важно? От тези, които имат перспектива да влязат в парламента, не са много партиите, които да са едновременно приемливи партньори за двете основни партии. Кои са приемливите? Ами, едновременно. Мене, ако питате, двете ДПС-та не са приемливи в момента, или за един, или за другия, пък и съвкупно, а те самите трудно биха могли да бъдат, дали, почти невъзможно да бъдат на едно място. Тоест, тъй като бяха обща група, не успяха да гласуват по еднакъв начин за предложения кабинет. От останалите ясно е за Възраждане и за БСП, че те като изграждат някакъв вид идентичност на опозиционни партии, се опитват да трупат подкрепа за някакъв бъдещ период от време. Самите те не биха искали да участват в такъв формат. И остават най-малките политически сили, които в момента не ги знаем колко ще бъдат първо и кои ще бъдат те. Ако са две, три, ще бъде една конфигурацията. Ако е само една, както беше в
по-предишни парламенти, тогава ще бъде друга. Кой най-вероятно? Ако, ако са най-малките, плюс две може и да не стигне. Точно така. Затова въпросът е дали ще има трипартийна коалиция, ако има, разбира се, дали ще бъде четирипартийна и кои ще влязат. БСП изключвате и Възраждане. За ИТН ли говорите като възможен трети? Изключвам БСП, защото за самото БСП е добре то да получи някакъв вид нова идентичност, да си избере лидерство и така нататък, преди да тръгва да влиза в управленски... Тоест за ИТН говорихте преди малко. За ИТН и за потенциално другите членове на парламента след изборите. Те стоят под чертата, като, но както в предишните избори имаше изненада от страна величие, нали, никой не ги включва в сметките преди изборите, не е сигурно, че сега няма да се появи някакъв нов субект. Добре, обаче, говорим за нероден Петко, давам си сметка и все пак. Нещо такова може ли да бъде стабилно? Колко може да изкара една такава конфигурация? Сега колкото изкара толкова, те могат да направят някакво програмно правителство, което просто да е натоварено с 5 задачи, 6 задачи, с хоризонт една година, година и половина, примерно ако до приемане на еврото или нещо. Винаги могат при наличие на политическа воля и желание, а не само чесане на езиците, винаги могат да направят. Според мен всички тези разговори в момента, които водим, трябва да си даваме сметка, че много хора се чувстват обезверени, смятат, че няма смисъл да ходят да гласуват, защото матч е ясен, Пеевски така владее целият терен, търчи, в МВР му помага да си върши работата с осигуряване на гласове, но всъщност Пеевски може да остане изолиран. И той, след като остане изолиран, колкото и депутати да вкара, оттам нататък възможностите му да продължи да действа по този начин, по който действа сега, ще бъдат силно ограничени и все повече ще намаляват. Очаквате ли, ако има такъв сценарий, да се реши проблема с прокуратурата? Мнозина виждат проблем в начина, по който тя функционира в момента. Има, разбира се. Абсолютно можем да си представим реалистичен сценарий, в който, например, депутати, които искат или не искат да подкрепят нещо, започват да бъдат преследвани от прокуратурата, започват да бъдат образовани. Вадя тази тема, защото помня Мария Габриел, като излезе и като излезе с позиция за господин Гешев, как веднага последва промяна в отношението на Висшия съдебен съвет. Така беше. И това изглеждаше като възможност за спойка. Цената да се продължи напред. Възможно ли е пак да се изиграе този вид отстъпление за едни, победа за други, да се направи демонстрация, че се отпушват поне по този въпрос и тръгват заедно двата субекта? Вижте, то просто трябва все пак по някакъв начин да се признае, че сме стигнали до абсурдна ситуация с правораздаването. Сега не може Върховният административен съд, нали, какво казва, нали, там при регистриране. Той каза, че Ахмед Доган не е от ДПС. Въпросът беше, нали, очаквате ли това да се сложи? Това може ли да послужи за размен на монета? Не, ами за, не знам, за спойка. Един път като е направено, надали втори път ще се повтори, поне практика така показва, че като извадите един заек от шапката, втори път не вадите заек, ще извадите някакво друго пиле или нещо такова. Самият избор на главен прокурор всъщност ще бъде оставен тотално без политически контрол, ако няма правителство. Тоест, тези, които искат по някакъв начин да повлияят на избора или пък да препятстват, ако щете избора, трябва да положат всички усилия да има такова мнозинство, защото даваме си сметка също, че ако няма кабинет в следващия парламент, това означава, че Висшия съдебен съвет без никаква санкция. Остава само президента някаква санкция да има. Ще си избере главен прокурор, какъвто си иска. Може да бъде господин Сарафов, може да ни избере, може да прави каквото си иска. Да, между другото, всички съюзник в... Всички, които искат в момента по някакъв начин да повлияят на този избор, би трябвало да положат максимални усилия да съставят кабинет. Обаче, виждате ли им позициите в момента? От едната страна са ГЕРБ, СДС, които казват, ми това си е законна процедура. От другата страна се продължаваме промяната Демократична България, които много настояват пък да питат Конституционния съд заради онзи параграф 23, да дали е законна. Тоест, по отношение на една от големите теми, които са слоновете в стаята, те са
В двата ъгъла. Ами, естествено, че е така. Борисов е безкрайно зависим от Пеевски, който пък от своя страна контролира прокуратура, съд и така нататък. Въпросът е какво тогава очакваме след изборите? Те просто трябва много да внимават, нали, там какво правят и как шават, защото всичките тези акции там, разкарване, арести, съдилища, такива неща. И тук са в двата ъгъла. И тук ГЕРБ казват, да, МВР си работи, ние вярваме на министър Юков. Нямаме причини да не му вярваме. Продължаваме. Промяната всеки ден вадят имена, списъци, да, аз пак ви казвам, просто техния лидер е изключително зависим. Вие виждате, че той има непрекъснато реминесценции с неговия арест. Борисов е притеснен. Той може да бъде следващия. Ако Певски реши да... Господин Стойчев. Аз се върна към новините преди малко. Успокоителното всъщност е, че не сме ние най-зле като че ли. Казахте, че 300 000 гласа Путин си купил в Молдова на референдум. Може да бъде доста по-тежка ситуацията в България. Нали? Тук сега прогнозираме, че някой ще купи 150 000 гласа. Можеше и Путин да си купи 300 000 гласа при нас. Когато един човек или нещо стане обяснение на абсолютно всичко в държавата, тогава обикновено обясненията са някъде другаде. В момента всички обясняват... Да, точно за Певски казвам. В момента всички обясняваме какво ли не с Певски. Каквото и да се случи, той е виновен, той е превзел хората, той е внедрил някой, той е прихванал някого. Даваме си сметка, че цяла държава плюс един цял народ тук не може да бъде управлявано от един човек. Ние дори в абсолютната монархия не сме били под пълна, както се казва, власт на царя. Така че малко се преувеличава влиянието на господин Певски, на неговата невидима ръка, ако щете, и на натиска, който е оказва на един или друг. Да ви, ако споменахте в един момент, ако се стигне до правителство, моля ви на финала да разиграете в представата си ситуация, при която не се стигне до правителство този път, седмия път. Какво следва според вас, ако не се получи? Освен избори, щетите какви... Или ползите. Какви са били за различните партии? Следват избори до година. И пак в областта на спекулациите може се, нали, задава и въпроса дали президента с наближаване на края на мандата му ще се замисли да влезе рязко. Да, излезе на терена. Обяснява се, не знам, преекспонира ли се това твърдение, че ако и този път не стане, ще бъдат пометени всички, ще има радикално нова ситуация, или това е само, как да кажа, заплаха, за да се приеме всичко, каквото и да е то този път. Ние вече сме в такава ситуация. Виждате, че виждаме как ерозира подкрепата. Виждаме как... Вчера е имало 11% участие в два от варненските райони, като ви става дума за участие. Виждаме как просто се чупи партийната система. А добра, лоша, други няма. Това ли е финалния опит, седмия? После нещо друго ли ще стане? Или това се преувеличава? Това, което поне аз виждам като заявки, е, че много хора наистина са решили този път последно да гласуват, поне в близките няколко години. И ако няма сега кабинет, има нови избори, на тях ще наблюдаваме много ниска избирателна активност. Тя няма как тази ниска избирателна активност да предизвика вълна, помитане на всички и така нататък. Най-малкото няма кой да го направи това помитане. За осмия път, ако има такъв. Няма такива заявки, няма такъв човек на хоризонта, и ако гледаме исторически нещата, обикновено такива партии, които се появяват, печелят мнозинство или пък правят правителство, се появяват веднъж на 8-10 години. А заради след като е имало сега зимата пролета? Той ще изчака да си му мине мандата. Между другото, като мине мандата му, то тъмън става, както се казва, 8-9-10 години от последната криза, последните критични избори. Така че ще дойде време тогава, може би, за нова обществена енергия. Не вярвам той да излезе от президентството, да прави партия, да се явява под някаква форма в тези избори. Поне ако е щял да го направи, до сега имаше много по-изгодни моменти това нещо да стане, когато беше и във вихъра си, така нататък, защото може би
е най-популярният политик в държавата, но все пак и неговия рейтинг значително намаля и очакванията към него значително така поистинаха през последните 3 години. Освен това, всеки, който слезе от онзи пиедестал и стъпи на партийния терен, автоматично губи поне половината от тази подкрепа, която така има ставаше към момента. Предишни пъти благодарим. Сигурно зависи от средата обаче. Добре, благодарим ви. Стояна Георгиева и Стойчо Стойчев бяха наши гости.